Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара. Той е при нас в студиото, за да ни разкаже повече за нагласите на българския бизнес в преходния период между двете години. Здравейте, господин Колев. Добър вечер. В началото ще направим уточнение, че проучването е проведено в периода от 10 ноември до 10 декември тази година. Обединява отговорите на 790 участници, най-вече собственици или главните менеджери на компаниите. 76% от анкетираните предприятия са микро и малки, 20% средни, 4% големи. Каквато е всъщност и структурата на българската икономика. Да започнем с усещането на предприятията за бизнес климата у нас. Какво показват резултатите тази година? Общото заключение е, че цари така един умерен оптимизъм сред нашите членове. Умерен оптимизъм, който се базира на оживлението в икономиката през 2017 година, на стабилния икономически растеж, който отбелязва икономиката първото, второто, третото тримесечие. Аз само ще припомня, че цифрите за този растеж като предварителни данни бяха 3,5, 3,6 и третото тримесечие 3,9%. Ако припомним този растеж за 2016 година, трябва да отбележим, че първоначално, като предварителни данни, този растеж беше 3,4%, но ревизираните данни, уточнените данни, в последствие показаха, че растежът е 3,9%, т.е. 2017, настоящата година, може и да изпратим с растеж от 4 и малко над 4%. Увеличава се делът на нашите членове, които са оптимистично настроени. В предишната анкета, и точно това е силата или така тежестта на тези оценки от изследването, че те хващат динамиката, т.е. измененията спрямо миналата година, тенденциите. Тенденциите са положителни. Около 10-11% повече от изследваните фирми са вече оптимистично настроени в сравнение с предишната година. Разбира се, има и доста въздържали се, които се колебаят за очакванията и за състоянието си през 2017 година, но общата така тенденция е, че се подобрява както бизнес климата, така и състоянието на отделните предприятия, като обеми реализации, като износ, като нет персонал, заплати. И всичко това се постига при едни умерени задължения, които не представляват така трудност за самото предприятие. Все пак най-голям дял, 44% от анкетираните, са отговорили, че не е настъпила промяна в състоянието на техния бизнес през миналата година. 27% отчитат известно влошаване, 28% декларират позитивно изменение. На какво се дължат тези резултати? Все пак да няма голяма промяна при предприятията, по-скоро един застой при 44% от тях. Затова казваме и като заключение, че този оптимизъм е умерен. Той не е повсеместен, тъй като отделните показатели, които изследваме, те се различават за различните сектори, за различните региони, различават се от усреднените величини за цялата икономика. Има неща, които притесняват бизнеса, които така го безпокоят и като очаквания за 2018 година. Аз бих отбелязал на първо място тенденцията за повишаване цените на електроенергията, която започна от средата на тази година. Фирмите получават предложения за анекси по сключени вече договори от доставчици с предложение за увеличаване на цената на електроенергията с 15, 20 до 30%. Това са едни сериозни скокове, които разстройват цялата система на бизнес планиране и правят в значителна степен много от дейностите неефективни, неконкурентоспособни. И тези наши членове са принудени да или да сменят доставчик, или да приемат тези условия. Така че това шоково увеличение, което се очертава за следващата година, е може би най-важното притеснение за бизнеса. И тук ние сме така на едни и същи позиции с синдикати да изясним причините за това поскъпване, тъй като не виждаме
сериозни основания за това. А основната причина, която е на лице, е липсата на достатъчно количество електроенергия. А причината, за да няма тази електроенергия, вече това ще бъде повод за изследване и анализ. И в тази посока вече се прие едно решение, което Стопанска камара и другите работодателски организации застанаха зад него. Това е от следващата година да всички количества електроенергия да се продава, да се предлага чрез независимата енергийна борса. Не на платформите на отделните производители, тъй като само по този начин ще се гарантира пълна прозрачност и ликвидност. Частният енергиен бизнес обаче се обяви против. Да. Търговците всъщност са против това. Решението изглежда така прекалено, може би, административно. Всички количества, които са всъщност на АЕЦ, на Марица Изток 2, на НЕК, които се продават. Но смятаме, че по този начин действително ще може да се осигури реалната пазарна цена. За нас е ясно, че цената на електроенергията ще поскъпва, така е в региона, така е в световен мащаб, но въпросът е това да не става с такива скокове. Те са необосновани и ние не виждаме причини. Гаранция за това може да бъде единствено енергийната борса и с тази по-голяма ликвидност, която ще има при продажбата и покупката на енергия. Там си има различни пазарни, да ги наречем, сегменти, които позволяват и дългосрочно, и краткосрочно купуване на електроенергия. Смятаме, че по този начин действително ще се получи реалната пазарна цена. Колко ще бъде тя, това ще покаже самата борса. Вече да, ще определи самия пазар. Да погледнем към регулаторната рамка, изобщо отношенията бизнес-правителство. Какво е отношението на бизнеса към актуалните за годината нормативни и регулаторни промени? Това е едно от притесненията и за българския бизнес, и за чуждестранния бизнес. Честите промени в регулаторната среда, което ние някой път го отчитаме като един плюс, но всъщност тези чести промени така обезкуражават инвеститорите. И това е една от причините тези регулации, които често се менят. В същото време имаме и свръхрегулации, свръхадминистративни тежести. Те да отказват голяма част от инвеститорите и поради тази причина и размерът на преките чуждестранни инвестиции е спаднал на половина спрямо 2016 година, когато пък от своя страна също беше спаднал с още толкова спрямо 2015. Така че проблемът с привличането на инвестиции е пряко свързан с тази регулаторна среда. Да не говорим, че и самите преки чуждестранни инвестиции са по-голямата си част дългове, които сами разбирате, че в един момент те ще излязат от страната. Така че не само теоретично, но и практически тези чуждестранни инвестиции могат да са с отрицателен знак. През годината имаше положителни моменти по настояване на бизнеса. В консултативния съвет към министъра на икономиката беше поставен въпросът с намаление на тези регулаторни тежести, с прилагането на принципа тези услуги да струват толкова, колкото харчи администрацията за администрирането на тези услуги, без да се формира печалба, защото в много от тези агенции, с които бизнесът работи, всъщност приходите от оказването на тези услуги надвишават 4-5 и повече пъти разходите, които администрацията прави. Това всичко е за сметка на скъпи услуги. Постигнах си известни успехи в патентно ведомство, бяха елиминирани, премахнати някои регулации, някои бяха направени безплатни, други им се намали цената, но все пак останаха доста скъпи услуги за бизнеса и в агенцията по вписване, и в другите агенции, където най-често борави прословута и закона за устройство на територията. След малко ще си поговорим и на фона на всичко това, което казвате, към кои институции бизнеса има най-голямо доверие у нас. Кратка рекламна пауза и се връщаме в студиото.
Връщаме се в студиото с Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара. Си говорим за нагласите на бизнеса в края на 2017 и началото на 2018 година. Говорим си и за сътрудничеството по линията правителство-бизнес. Стигнахме до въпроса за това, кои институции се ползват с най-голямо доверие сред бизнеса в края на тази година. Ами ако изключим тези институции, които така гражданите най-често се допитват, медиите до гражданите, тези институции, с които най-често работи пък бизнеса, това е Националната агенция по приходи. И причината тук е, може би, в това, че това е институцията, която най-много електронни услуги внедри за бизнеса. Горе-долу около 80% от наличните електронни услуги са към тази институция. Разбира се, има и още 3-4 институции, но с това приключва обхвата на електронното правителство. Проблемът е, че тези регистри, които съществуват, първо една трета от тях са все още на книжен носител, рови се в папки, в документи, за да се окаже услугата. На второ място едва 8% от тези регистри могат да бъдат интегрирани, т.е. обмен на информация между тях да става, което е основният смисъл на електронното правителство. И на трето място бих подчертал, че само 4% позволяват двустранен обмен с ползвателя. Но основната така слабост на нашето електронно правителство е все още отлагането на тази електронна идентификация с чипове в личните карти, което отново се отложи за 2019 година. Без тази идентификация стават безсмислени по-нататък прилагането на всички тези електронни услуги. Това е първата стъпка в свързването на регистрите. И, примерно в Естония вече повече от, може би, 10 години си плащат данъците, гласуват електронно. И всичко това излиза доста по-евтино от това, което ние в момента, до момента сме похарчили. И в крайна сметка не разполагаме с нещо, което удовлетворява и бизнеса, и гражданите в комуникацията с администрацията. Проблема за нас е, че това е тази комуникация, физическата връзка с администрацията, не само, че бави, оскъпява, струва усилие, но там е и корупцията. Особено при различните разрешителни режими, лицензии и така нататък. Всички тези неща трябва да стават по електронен път, особено в областта на обществените поръчки. Да, за първи път изданието ви, анкетата към бизнеса, включва именно и отношението към обществените поръчки. Какво показват резултатите? Да, това е сериозният риск, който така и нашите членове виждат и за следващата година. Неефективното усвояване на публичния ресурс, което става по линия на обществените поръчки. И там слабостите, които обикновено нашите членове забелязват, това е, че не се провеждат първо обществени поръчки. В случай даже и възложителите да са задължени по закон да правят това. И това показват и проверките на финансовата инспекция. На второ място посочват насочването на заданията към определен изпълнител, което също е забранено по закон. Има проблеми с обжалванията. Не е решен този баланс. Много често се обжалват, особено решенията при големите инфраструктурни проекти, което бави от една страна изпълнението, но от друга страна пък трябва да се осигури правото на всеки засегнат да има достъп до правосъдие, така че 2018 ще бъде решаваща и в това отношение да се определи този баланс, така че и възложител и изпълнител да бъдат удовлетворени. Има сериозен проблем при строителните поръчки с подмяна на подизпълнители. Знаете, че по закон подизпълнителите трябва да са афиширани, да са ясни. Много често изпълнителя превъзлага определени работи на подизпълнители, което всъщност влошава качеството на строителната услуга или на строителството, води до неразплащане в последствие, удължаване на сроковете, в крайна сметка неизпълнение и неефективност на усвояване на тези публични средства.
при саниране и така нататък. Видяхме доста печели, примери. Печели някой изпълнител, виждате кой изпълнява там обекти и с какво качество. Така че това са сериозните проблеми. Има и други с оценката на офертите. Там ние държим браншовите организации да имат свои представители в комисиите за оценка. Те може да не са с право на глас, но поне да предадат информация за начина на оценяване към гилдията, така че да има една прозрачност, едно спокойствие, че всичко е минало съгласно изискванията. Да поговорим и за пазара на труда. Тук новините са предимно добри. Продължават у нас фирмите да наемат с ускорени темпове. Такива са очакванията и според изследване на Manpower за следващата година, че ще продължат българските фирми да откриват нови работни места. На какво се дължи така доверието на бизнеса към служителите? Сега, и дали това важното за нас като служители, дали това върви ръка за ръка с увеличение на заплатите? Значи и нашите изследвания показват категорично настройката на нашите членове да наемат повече работна ръка и да повишават възнагражденията. Аз само ще припомня, че септември спрямо миналия септември, т.е. на годишна база, заплатите в реалния сектор в индустрията са нараснали с малко над 12%. Това увеличение на заплатите, виждате, то далече надхвърля повишаването на производителността на труда или, да кажем, инфлацията. Тоест има реален ръст на възнагражденията. Този ръст ще продължи. Причината за този ръст е, от една страна, добрата конюнктура. Добрата конюнктура на пазарите, на които ние изнасяме. Ръстът е във вътрешното потребление и по отношение на износа. Нашият износ расте, структурата на този износ се подобрява, в смисъл с по-висока добавена стойност. Той ще расте, докато, да кажем, преди всичко износа на Германия расте, тъй като той е основен наш пазар. Пък и останалите пазари, растежът там е добър. Така че от една страна конюнктурата диктува наемането на повече работна ръка, която за съжаление отсъства в преобладаващия обем. И като квалифициран, и като неквалифицирана работна ръка. Заплатите ще растат именно поради този дефицит на работна ръка. Той ще се разреши ли през 2018? Сега се облекчиха до известна степен условията за наемане на работници от трети страни. Разчитаме на... Това е един важен така инструмент за решаване на въпроса, облекчаване на режима, на внос на работна ръка. Предприеха се някои нормативни облекчения, които да ускорят тези процеси. Смятаме, че това ще доведе до удовлетворяване на потребностите в някои от секторите. Разбира се, ние не забравяме и потенциала, който тук съществува. Въпреки, че виждате, безработицата пада под 6%, 5,8%. Разбира се, ако сравним с Чехия или с Германия, там е 2,7-3,6%. Въпросът е, че тези около 300 хиляди, една не голяма част, могат да бъдат квалифицирани или самите те имат желание за работа. Така че едно решение според нас е действително вноса и, разбира се, подобряване на качеството, нивото на образованието и преди всичко там смяна, промяна на системата за финансиране на образованието, така че да има бърз достъп до пазара на труда. Добре, много ви благодаря за това гостуване. Благодаря и аз. Както разбрахте, основният извод от тази годишната анкета на Българската стопанска камара е, че българският бизнес проявява умерен оптимизъм в края на 2017 и началото на 2018 година.